Зад завесата на властта има друго невидимо правителство, което не носи никаква отговорност. Елитна група хора и техните желания са придобили контрол върху почти всеки аспект от живота ни, посредством финанси, оръжия, музика, кино. Нашето виждане за обществата до голяма степен се формира от основните медии, а не от способността ни да мислим критично за това, което става. Но в последните няколко години нови идеи проникват в масите, пластовете се разместват динамично и връщане назад е невъзможно. Някои авторитетни писатели определиха случващото се като тектонични промени в съзнанието на планетата. Възможно ли е всички ние да задвижим процеси, които да променят начина, по който градим съдбата си? Вярваме ли в собствените си сили и можем ли да активираме един нов времеви портал? Това вероятно ще разберем много скоро. Господин Нетков, здравейте, добре дошли. Радвам се на срещата ни, господин Керев. Толкова време мина. Господин Нетков, срещите с вас винаги са забавни, но странно защо на мой гръб. Ако позволите, нека ви попитам така. Говорихме с вас преди време за тектоничните промени в съзнанието на цивилизацията. Продължавате ли да твърдите, че те са толкова силни, колкото ми казахте? Понеже току-що ми обявявате за какво искате да си говориме, откъде ви хрумна, господин Керев, точно това определение тектоничната промяна в съзнанието? Най-вероятно, защото съм запознат с литературата, в която такива промени се описват и по друг начин. Но понякога имам необходимостта да разговарям с вас, защото вие сте моя гид в сложната материя, в която само се опитвам да се ориентирам. Все по-често се убеждавам, че и самата литература е запозната с вашето съзнание, господин Керев. Толкова мило никой не ми го е казвал до сега. Тектоничното. Как звучи само? Ще ви разкажа един спомен. Пускам телевизор. Изведнъж земята почва да се клати, да се тресе. По телевизора върви, забележете, телевизионен сериал, наречен "Родена от революцията". Годината, господин Керев, вие сте млад човек, но сигурно сте чували, годината е 1977. Датата е 4 март. Часът е 21 и 24 минути. Територията, която е разтресена от наистина доста силно земетресение, е България. Прословутото земетресение във Вранча. Чували сте. И по телевизора върви "Родена от революцията". Не знаех тогава, че това се нарича тектонично разместване на земните пластове. Бях едва 17 годишен, току-що разделил се, или по-точно разделила с мене първата ми любов, с обяснението, че нещо в съзнанието ми май не е както трябва. Случвало ви се и чувал съм от спомените ви и на вас. Години по-късно, когато си изясних, или по-точно се опитах да си изясня какво значи революция, нали, и така умни и мъдри хора казваха, света почва да се тресе. Сигурно това имате в предвид, когато казвате, че настъпват тектонични промени в съзнанието
човешко. И усещате вече как земята се тресе. Вие имате ли обяснение защо точно сега, точно по това време? Мога да подскажа, че то е свързано с събития, които се случват далеч отвъд границите на България, а може би и на Европа. А защо не и извън границите на планетата? Подсказвате ми и друго. Любима във ваша тема. Да, Нали. Лятото ходихте ли пак до там? разбира се, господин Нетков. И се върнах. И след като се върнахте, значи ще продължават тектоничните промени в съзнанието. Не случайно споменах думата революции. Може би по-елементарното разбиране защо е това революция е Аврора, бум, революция. Както обикновено виетнамските студенти в едно времешния Съветски съюз си вземаха държавния изпит. Това трябваше да кажат на руски език. Що е това революция? Аврора, залп, бум, революция. Нали. Само, че допреди да се стигне до гърмежите и пукотите, те са предизвикани именно от промени, настъпващи в съзнанието на хората по отношението на как те си отговарят на най-важния въпрос. Що за свят ме наказа Господ да живее? Аз определено смятам, че ние в момента, най-вече Европа, се намираме в състояние малко преди гърмежите. И мисля, че има вече много достатъчни основания да си мислим за това. Гледам, тук сте си сложили любимия ваш флаг. Сложил съм Мечтание от вас флаг. Тук е господин Нетков, защото заради вас не мога да премина. Ако пуснете след малко и статуята на свободата, само че не я пускайте в сегашния вид. Скоро я видях. За разлика от вас, аз нямам проблеми. Нали? Навела си е срам да гледа. Не, това е преди да... Айде да сложим една граница. Преди голямата криза 2008 година. Това, което се случи 2008 година, започна тектоничното разместване на досегашния свят. Сега статуята на свободата е така стои, господин Керев. Срамува се от това, докъде сме стигнали в така измамната и иллюзорна представа за свобода. Защо казваме така? Тя изглеждаше в началото на 20 век. Прословутия 20 век, когато започнаха революциите, които доведоха до войните и се изредиха няколкото концепции през този 20 век, как трябва да се развива съзнанието човешко в правилната посока. Общо взето, ако трябва да кажем, етапите са следните. Болшевизма, неонацизма, концепцията на Рузвелт за спасяването на света, след това либерализма и след това неолиберализма. И стигнахме до оная прословута трактовка на... Мисля, че вие сте се виждали лично с него. Имаше един мислител, Френсис Фукуяма, който обяви края на цивилизацията. Май след вашата среща с него. Решихте, че цивилизацията вече е достигнала до своето си естествено развитие. От тук нататък ни чакат само светлото бъдеще. Нали? Някъде 80-те години. Само, че изведнъж този прословут мислител Фукуяма, между другото офицер от Централното разузнавателно управление, мисля, че и по тая линия сте се срещали. Господин Нетков, току-що окончателно прекъснахте всяка моя възможност да посетя Съединените американски щати. Искате да кажете, че вече е започнала вашето съзнание тектоничната промяна. Тя не е спирала, господин Нетков, откакто може да сме се срещнали може с да вас. се окажете щастлив човек, господин Керев, че
няма да ви се отдаде възможност. Там в момента казват, а и много хора виждат, казват, че Вашингтон приличал на Петроград 17-та година. Нали? И ги управлявало временно правителство. Нещо сравняват сегашния президент на Америка като с Керенски от едно време. Да се върнем все пак на Фукуяма. Той може да ви ходатайства за виза. Аз съм по-голям привърженик на неговия преподавател Хантингтън. Вие съмнявате ли се в това, че този свят, по който досега, в който живеехме, той вече приключи? Господин Недков, когато започнахме разговорите с вас в това студио преди много време, ние бяхме... Що ли ги започнахме? Що ли ги започнахме, но бяхме прекалено смели тогава да обявим края на либералния свят още преди 5 години. И тогава изчезнахте от телевизията, господин Керев. То така и стана. Поднасям извинението си, ако съм ви подвел в нещо. Либералният свят, не само според мен, но и според много автори, е една илюзорна представа за обгърнатите в красиви слова думи, които се сервират в чинията на всяко семейство по света. Ето защо то е гладно. Сервират се, ама само там, където са останали чинии, господин Керев. Когато започнат тектоничните промени в съзнанието, преди всичко нежната част от половината на човечеството се хваща за чиниите. И тази метафора... Задавайки си въпроса, какво ще правим? Обръщайки се към мъжката част. Мъжката част обаче нещо се позагубихме в последно време. Защото... Добре, че казахте позагубихме, а не позагубихме. Винаги сме били на различно мнение по въпроса с вас, защото вие все пак имате навика да се завръщате. За разлика от вас. Защо, господин Керев? Сетих се, не знам, що в последно време, като се присетя за вас, се сещам за Ялтенската конференция. Вие били ли сте там? В пътешествията ли тогава? В моите пътешествия, да. Между другото, много интересна конференция. Да. Чърчил взема тогава дъщеря си. И тя в дневниците си някъде споменала, че там някъде из градините на двореца Ливадия, където са събрали тримата аса, Чърчил, Рузвелт и Сталин. Не пропускам никой, нали? Край. Няма да си говорим за тези неща. Тя в дневниците споменава за дълбокомислените разговори с вас около шадраванчетата, там където едно време са се разхождали императорското семейство. Тогава тя сигурно ви е разказвала какъв гениален проект е измислил Запада. Като за автор се посочва американският президент Франклин Рузвелт. Той казва сега, войната свършва, тук сядаме за 7-8 дена, чертаем и географската карта и построяваме най-сигурната система, която ще гарантира повече да няма тектонични размествания в геополитика ли се казваш това, че в геополитическите аспекти, да няма повече войни и да има една маса, на която да си седат умните хора и да определят как правилно да се развива съзнанието. И проекта, нали, от вас съм го чувал, бил наречен Организация на Обединените нации. Предлагам да направим кратка пауза и след малко отново се връщаме в студиото. Господин Недков,
Каква е тази тектонична промяна, за която заговорихме преди паузата, че тя започна да се усеща толкова силно навсякъде по света? Вас наричали ли са ви популист, господин Келев? Понеже чувам, че често го употребяват за хората, които се опитват да заговорят дори за промяна на съзнанието ни, ако искаме все пак да се сбъдне проектът за Организацията на Обединените нации, един вид човечество, водено от общи мисловни, съзнателни процеси, протичащи вътре в това нещо. Защо тези, които се опитват да накарат хората да почнат да погледнат на този свят извън очертаните идеологически рамки, защо ги наричат популисти? Знаете ли, че се Сега се върна в средновековието, нали? Да. И искаш да кажеш, че едно време под кладата са слагали транспирантчето еретик, Да. а в днешно време лепът популист. Господин Нетков, вие четете мисли. Защо преди години, столетия, тогава популистите са наричани еретици, а днес те са обвити в мистиката на героизма? Нямам отговор още на въпроса, защото ходя така това лято, много обикалях из европейските библиотеки, ама ония от дето Умберто Еко ги описва, нали, с уния монаси, като от името на розата. Мъчи се да открия дали по времето на еретиците, нали, тези, които са казали, аз стига толкова с това тия тъмни векове, популярно наречени от историята средновековие, дайте малко светлина, нали, така да има, са им лепнали тогава еретици. Търсен, не мога да се убеда, как се е наричало тогава, примерно, фондацията, която днес се нарича Отворено общество. Нали? Бил ли е тогава Сорос? По времето на средновековието. Кой е бил той? Мъчат се да ме тикнат, че това е било инквизицията. Не. Съвременната инквизиция в днешно време са си самите политически партии и самите правителства. Нали? За които ние мисля, че някъде в едни от нашите Само внимавайте пак какво ще кажете. предавания, в нашите предавания ги бяхме нарекли, че това са истинските най-тайни общества. Защото само за тях не знаем и кои се събират, как се събират, какви решения вземат и защо ги взимат. И какво искат да кажат с пусканите ни опорни точки. Нали? Няма проблеми с демокрацията, правителствата са стабилни, народите са щастливи, нали? И така нататък. Всички, дето ви говорят друго нещо, те са популисти. Каква промяна на съзнанието, след като Фукуяма казва историята свърши, краят на историята свърши, един вид вече няма нужда от революции, няма да има войни и всичко ще бъде цветя и рози. Само, че преди няколко години Фукуяма взе, че си посипа главата с пепел и вика, нещо съм се объркал. След събитията, може би, както казахме, от 2008 година. Защото опитват се все още да не казват, че това е било само едно кратко тектонично разместване на Уолт Стрит, следствие на което едни пари са изчезнали, нали, и така нататък. Все към парите ни тикат, нали, без да си признаят, че именно нещата, формиращи съзнанието човешко, изградени на принципа на морала, етиката, какви думи употребявате, господин Нетков? Морал и етика. Да не сте се объркал нещо днес? Може би, защото правили сте опит. Напишете морал в Google и ще видите колко интересни обяснения идват за това нещо.
Изведнъж се оказа, че всичко това, което днес се случва на хората, има едно единствено обяснение. Морална криза. Или криза на съзнанието. С нетърпение чакам най-после да ни разшифроват понятието, що ще е това популист в днешно време и да им обръщаме ли внимание? Или да не им го обръщаме? Вие какво мислите по този въпрос? Господин Нетков, доброто ми възпитание ме спира и знаете, че винаги съм овладявал семантичните средства, които употребявам. Мисля, че сме си говорили с вас за един чалъм, който използват холивудските сценаристи, когато се опитват да отгатнат какво да правят в следващите 10 на години, защото той формира нашата идеология чрез екрана, от който ви, слава Богу, отсъствате вече. Нали, те се мъчат да отгатнат коя е думичката през следващото десетилетие, която най-силно ще въздейства върху човешкото съзнание. И на база на това те градят концепцията си за своите идеологически продукти. Това са идеологически инструмент, киното. От вас съм го чувал. Аз се опитах да правя кино и ви тогава ме предупредихте на време. Първо стани наясно с идеологията, а тогава се опитвай картинки да снимаш. Забележи, 80-те години, като погледнем всичко, което сме гледали, какво беше по киното? Великия Гетсби. Успех. Пари. Живот за Скот Фицджералд. Нали, сме си говорили дълго. Уолл Стрит. Корупцията всичко е морал. Нали, печалбата е целта. Нали, успеха. 10-те години. Свобода. Край на потискащите ни идеологии и тези неща. 2000-та година, новото хилядолетие, криза, Уолл Стрит 2, парите не спят. Да. И настъпва кризата, нали, в тези неща. Сега какво гледаме? Основно. Надежда. Ще се спасим ли? Надежда. Всичко е вече толкова объркано в съзнанието на хората. Човек се събужда сутринта, поглежда, ако все още до него е любимото му същество, и си вика, ще се справим ли? Поглежда в детската стая и вика, ще мога ли тия да ги докарам до новия свят? Пита се, докато стигна до офиса, той ще съществува ли фирмата ми вече? Страх. Страха идва по-късно. Първо идва надеждата. Страха, лично за мене, настъпва тогава, когато си разбрал, че няма никаква надежда. Затова сега, бихте ли ми казали, ако трябва с една думичка, вследствие на вашите дълбоки теоретични познания по отношение на тектоничното разместване на плочите на човешкото съзнание, за което тук аз се извинявам, че е толкова аматьорски се опитах аз, нали, непрофесионално, за разлика от вас, да разговаряме. Коя е думичката, господин Керев, която, да кажем, от следващата година би определила, ще въздейства най-много върху човешкото съзнание? Горе от нетърпение да я науча. Едната думичка. Горе от нетърпение да я науча. За мен думичката ново, нови, нов свят, възможен ли е? Ако човек се зарови във вашия сайт новото познание, ако успее да се вреди от многото да влезе, нали, в тези неща и спокойно да чете, естествено благодарение на разрешение на Министерството на истината, нали, паролата трябва да получиш,
остава с впечатлението, че вашето предаване, новото познание, ни обещава някакъв нов свят. Какъв ще бъде той, господин Келев? Да. За като се приберем сега вкъщи, поне да кажем нещо. Карате ме толкова сериозно да се замисля над това, което правя и дали вървя в един правилен път, че разговора за новия свят и думата, която би определила следващото десетилетие, знаете ли, господин Недков, според мен е време да сложим край на тази цивилизация. Моята дума може би ще е пробуждане. Интересно, ще проверя какво значи. Понеже продължава този вече странен за човечество символ тук да ни поглежда. Не знам, намига ли ви, не ви ли намига. Той към вас гледа. Да. Вижте, вие казахте хората, които отиват и населяват един нов свят, бягат от стария свят тук. Нали, първите заселници. Пилигримите даже. Те бягат от нещо старо във всичко. Да, обаче не мина 300 години и сега се оказва, че оттам почват да бягат. Се оказва, че този свят само за 300 години се износи. Вече той не сбъдва мечта. Той създава тревоги. И пак се връщам на вашата концепция за новото познание. Ще излитаме ли? Защото тя земята кръгла вече. Няма нови светове. Ще излитаме ли? Вашата закачка няма край с мен. И като гледам как новото ви студио прилича на космически кораб. Господин Недков, предлагам ви да продължим този разговор в следващия епизод, но ще ви дам възможност за още едно изречение. Нека да останем още малко, господин Керев, на тази земя, докато се наместят тектоничните плочи на съзнанието ни и да се опитаме да си довършим работата. Благодаря ви за участието. Също.